По време на дебатите, лидера на БСП Корнелия Нинова заяви, че министерските оставки са бушон, който трябва да изгори, за да спаси системата. Какво правите вие днес? Какво предлага Борисов? Оставане на Борисов и запазване на модела. Предлагате имитация на промяна. Мимикрия с оставка на министри. За 4 години сме гледали 12 серии от този същия филм. 13-та може да е фатална за правителството и управляващото мнозинство. Винаги, когато има проблем, се гори бушон, за да се спаси системата. Уважаеми управляващи, имате една мантра, тя не е от 4, тя е от 10 години, за вашия морал, че и при съмнения за корупция освобождавате министри. Да, вие сменяте министри при съмнения за корупция, за да спасите корупцията. Председателя на парламентарната група на ГЕРБ Даниела Дариткова пък обвини президента Румен Радев, че целенасочено и систематично разделял обществото. Вчера той призова не само за разпускане на Народното събрание, но и за промяна в Конституцията. Вече е крайно време ясно да заяви своите претенции и неговото желание за въвеждане на президентска република. Под прикритието, че чува гласа на народа, всъщност той руши демокрацията, като не спазва законите и Конституцията и на практика отправя призиви за еднолично управление. Румен Радев не се ограничава само до това да всява недоверие в българските институции, но често прави това и критикува дори европейските. Председателя на Народното събрание Цвета Караянчева прочете проекторешението и го подложи на гласуване. Освобождава Владислав Иванов Горанов като министър на финансите, Младен Найденов Маринов като министър на вътрешните работи, Емил Любенов Караниколов като министър на икономиката, Кирил Миланов Ананиев като министър на здравеопазването, Николина Панайотова Ангелкова като министър на туризма. Избира Марияна Петкова Николова, заместник министър-председател по икономическата и демографската политика и за министър на туризма, Кирил Миланов Ананиев за министър на финансите, Христо Богомилов Терзийски за министър на вътрешните работи, Лъчезар Димитров Борисов за министър на икономиката, Костадин Георгиев Ангелов за министър на здравеопазването. Веднага след гласуването новите министри положиха клетва. Заклевам се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Честито и успех. Дебатите по промените в кабинета и гласуването се проведоха в отсъствието на премиера Бойко Борисов.